Знаете ли, всичко в нашия живот всъщност се основава на изборите. Изборите, които правим. Нека първо да видим какво означава думата избор. И избор. Или иначе казано, всичко в нашия живот се състои от множество вероятности. И вече, следователно, това, на което ние придадем значение, всъщност това се материализира или това става нашата обективна реалност. Базирайки се на всичко, че е избори в нашия живот, не случайно ме виждате отново на колелото. Обяснявам. Преди 3 месеца, то по-точно не обяснявам, защото не съм някакъв там, дето да ви ръкомаха и да ви сочи с пръстче, нито съм гуру, нито съм ментор. Но преди 3 месеца теглото ми беше 88 кг и същевременно трябваше да направя своя избор. Ще продължавам ли така? Ще отдавам ли това на некачествената храна, която се храним всички, защото ние имаме в живота си, правим често следното нещо. Не търсим първопричината за каквито и да е обстоятелства в нашия живот, било финансово благополучие, било това, че работим работата, която не се чувстваме щастливи на нея, било, че не изглеждаме така, както желаем. Търсим винаги външни фактори. Този не е виновен за това, от гледна точка пък на здравето, медицината е такава, лекарите са онакива и така нататък, и така нататък. Истината е обаче, че винаги всичко, което проявяваме в живота си, всъщност основната причина е от начина ни на мислене и, разбира се, действията, които предприемаме. Ето защо аз имах право на избор. Ще си седа така и ще обвинявам всички обстоятелства, хора, събития, случвания около мен, или избора да взема решение, да се хвана в ръце и да започна да спортувам. Множество вероятности, множество избори, базирайки се от гледна точка, че аз можех да избера да отида на фитнес, на народни танци, на салса, на какви ли танци, само че си имам велоалгометър, който съм си закупила преди години и го ползвах единствено и само за закачалка. Моят избор беше да се хвана в ръце и да почна да спортувам ежедневно. Започнах от 10 минутки на ден, в момента спортувам по час на ден. И сега някои ще кажат, аз нямам време и така нататък. В момента карам колелото, но след малко, просто си използвам всяка една секунда. Ще покарам, след това ще спра, ще отида да видя внучка си, дъщеря си, след това като се върна отново ще покарам, защото съм си дала време, в което да карам, колко калории да си изгоря и така нататък. И не съм фанатичка на тази тема, но за 3 месеца резултатът е феноменален. Просто от 88 кг в момента съм 58 кг. Така че всичко е въпрос на избори. И дори да не избираме нещо, ние пак избираме. Ето защо, когато говорим с Илия за супер храните и така нататък, хранителните добавки на компания Aquasource, преди 8 години също трябваше да направя своя избор. Да се доверя ли, да си кажа ли, тя са поредните мошенници, поредната измама, поредната измама и така нататък. Трябваше да направя своя избор между множество вероятности. Реших да опитам и си казах, че ако не помогне, поне няма да навреди. Това се оказа абсолютно живото променящо в нашия живот, защото тогава бях с хормонални нарушения, тремор на ръката, паник атаки и какво ли още не. Моя съпруг беше с псориазис. Тъй, че ето пак можеше да обвиним всеки друг. Другото, което исках така да споделя и което е много важно, пак станах много словна, извинявам се за което, това, колкото повече се говори, толкова повече се хаби енергия, ще ме разберете из 2 думи, но ето, аз съм си такава барбарана. Другото, което исках да кажа, че само можех, множество вероятности, да си кажа, то ми е от хормоните, защото вече съм баба, всичко друго, но не и да предприема действия, за да оправя това положение, което сама съм си създала всъщност.
Ето защо, когато говорим за суперхраните и добавките, много хора бъркат и смятат, че лекар трябва да им каже за това как те да се грижат за своята профилактика. Мили хора, има изключително голяма разлика между болест и профилактика. Профилактиката всъщност е доброволно и предварително ние да се погрижим, така че да не достигаме до болести. И функцията, не леката на лекарите, е да се грижат за нашите болести. А дали ще ги допуснем в живота си е както всичко останало. Въпрос на избори. Когато говорим, аз така внимавам с думите, защото в началото беше словото и всяко едно слово всъщност предопределя нашето... Само секунда, защото от въртенето на колелото се обърна камерата. Предопределя нашето житие и битие и преживяванията ни всъщност. Нали? Самото слово, самите мисли, самото подсъзнание. Предопределят и нашите преживявания, които ще ни се случват на ежедневна база. Същевременно, много от хората така се случва да ни търсят, когато вече е настъпила проблематика. Не харесвам другата дума. Казвам го не случайно, защото е като математиката. Или иначе казано, имаш задача и ти си този, който трябва да търси решението за това нещо. И много тук ще цитирам Ивомир, изключително много ми харесва, защото точно това се случва в моя живот. Стига да не ме мързи и да се трудя да търся. Или иначе казано, който търси и не се спре в своето търсене, винаги намира. Или идва така нарече решението. Знаете, в математиката винаги има решение. Ето така и с проблематиката. Винаги има решение, стига да не ни мързи да търсим. И си пожелавам от всеки Божи ден в социалните мрежи да има все по-стойностна люботворяща, добротворяща информация, защото често се сблъсквам с пошлост и след това се чудим защо децата ни, поколенията, били такива, били онакива. Ние трябва да сме личния пример. Повече за суперхраните и хранителните добавки, не се притеснявайте да задавате въпроси, имаме 8 годишна опитност. За каквито и да е отклонения от здравето, тук не говорим за лечение, говорим за повишаване на нивото на здраве на вашите клетки, оттам насетне се повишава нивото на здраве на вашите органи и системи. Всичко е взаимосвързано. Същевременно мога смело да заявя, че можем да ви помогнем и на така емоционалното състояние, тъй като вече имаме опитност и в тази сфера. И същевременно долу в коментар, тъй като всичко е въпрос на избори, ще дадем линк, който ви дава две възможности. Едната е да инвестирате в своето здраве и профилактика на клиентска цена, да разгледате, да се информирате за сертификати. Информираните хора взимат информирани решения, осъзнати решения, или да си направите регистрация. Звучи плашещо, но няма нищо такова, за да се възползвате от всички привилегии, които компания Aquasource може да направи, в смисъл прави за вас. Ние, Силия, не можем. Това е 30% отстъпка от цената на всички продукти, както ежемесечни промоции. Естествено, това е за осъзнати хора, които знаят, че профилактиката всъщност спестява лечението. Дали са необходимост в днешно време суперхраните и хранителни добавки? Ако не приемате просто такива до сега, просто наблюдавайте как се будите сутрин. Ако се будите в тонус, енергия, ентусиазъм, нямате така умора, смисъл, не боледувате често, със силна имунна система сте, тогава значи нямате нужда от добавки и суперхрани. Но, базирайки се на нашата опитност 8 години, смело заявявам, че доста от хората просто са се оставили да са не в енергия, с слаба имунна система, да прибягват често до медикаменти, които им вредят, и на черен дроб, и на бъбреци и така нататък. Защото медикаментите са не за ежедневна употреба. Или пък дори ежемесечна. И тук искам важно нещо да напомня, наистина станах многословна. Дечицата, спестявайте им колко можете, всякаква химия, залагайте на природното, защото по-силно от природата няма. И Хипократ го казал, лекарът лекува, но природата излекува. Грижете се за себе си, бъдете здрави, благословени, щастливи, осъзнати и безкрайно щастливи.